а ние се намираме на място с много интересни хора. Това е първият съвместен проект на култовото заведение Уиски бар Емона и на сайта за нощен живот в Пловдив, plовдивclubs.com. Тази вечер ни очакват много усмивки, много забави, много купони и много шотове с компанията на Lady B, Central Side и Сани Алекса. Зимния сезон предпочитам бира и морокини да ми бъра фон. Навън да чувам гласа си като рингтон. Вече съм този клуб, този близо до мен. Ела сега да бъдем. Аз, Lady B и Сани Алекса ще изпиеме секс на плажа на Екс. Вижте колко е малко, за да бъдем по-разчупени и така по-интересни на хората. Дами и господа, Central Side и Пловдив Clubs искат да ви зададат един конкретен въпрос. Става въпрос за от кой град си? Пловдив! Един човек, който може да видите често върху бара на Емона е Lady B. Това е едното от най-любимите ми места тук в Пловдив, защото именно тук хората се разчупват, хората се отпускат и са толкова весели, толкова луди. Такива неща сме правили, ако влезете да видите снимките, направо ще ви се изправят косите. Какво правиш, за да и качиш на бара отгоре? Взимам си винаги един огромен сак с много различни екипи. Например, както знаете, медицинска сестра, полицайка, френска прислужница и така нататък. И в един момент започвам да експериментирам. Най-така лудото се получи, когато направихме текила парти и върху бара на Емона се качихме няколко девойки с текили в ръцете. Започнахме да сипваме текила в устите на момчетата и момичетата. Момчетата останаха страшно екзалтирани, започнаха да си късат тениските, да си ги развяват. Стана страшно лудница, страшно. Голямата ми мечта, за съжаление, не успя да се реализира. Тя беше да постигна нещо и да направя нещо в USA, United States of America. За съжаление, там нещата въобще не са така, както изглеждат и е ужасно много трудно, почти невъзможно. Може би трябва много голяма доза късмет. Но пък няма да умираме сега. Живота продължава. За сега се правя големи опити да направя нещо на български език, защото това ми е трудно. Да направя такава музика, която обичам, R&B, хип-хоп музика на български с тези чупки, с тези извивки, с този флоу. Трудно е, но така допитвам се до много приятели, до много професионалисти, пробвам едно, трето, пето и очаквайте да ви изненадам скоро с нещо, надявам се, и яко. Супер, звучи страхотно, пожелавам ти много успехи. Винаги можеш да разчиташ на медийната подкрепа на plовdivclubs.com и екипа на Уиски бар Емона. We love ya! и пак звучи нашия трак. Да те имам, има ли как? Ела на моя бряг, приближавам се, топло ми е. Здравей, кажи ни, промени ли славата нещо в тебе? Ами, какво да е променил, освен че станах по-заета, иначе съм си същата. Чувстваш ли се VIP? VIP, VIP. Или временно имам пари? Да, временно имам пари, нали? Точно това си помислих аз. Ами, не знам. Понякога, може би, да. Не си готова за мен, не си готова. Аз съм готова за теб, аз съм готова. Да бъдеш джентлмен, не е на Ти си живяла над 10 години в Европа. Кажи ни къде? Ами, в Скандинавия, Швеция. Аз съм и работила, не само съм живяла. Така че общо взето напред-назад. По-готин ли е нощният живот там, отколкото тук? Не, там всичко затваря в 2 часа, а ние тук излизаме в 2, така че там е по-скучно, пък също време пък е по-сигурно. Да, аз имам опит с скандинавските мъже. Те са ми слабост, понеже аз харесвам по-светли мъже, високи, много харесвам високи мъже. Но и българите също има добри попълнения. Супер! Кажи ми, каква е мечтата ти? Аз имам толкова много мечти, че до утре мога да изброявам неща. Една от тях. Да се срещна с Стиви Уондър. Супер! Пожелаваме ти да се срещна с Стиви Уондър и ти пожелаваме приятна вечер. Не търся неприятностите, те търсят мен. Виждам ги, готини жени, поза мен. Виждам ги на парти, играят голе карти. Здравейте, момчета! Здрасти! Снимахте това лято, снимахте 2 клипа към песните Стъпки В клуба. Стъпки в клуба. Стъпки в клуба, да. Преди това пуснахме Поза мен, наша самостоятелна песен.
и наша любима. Беше много натоварено, просто решихме, че имаме двете песни, чудехме се коя от двете да снимаме и в крайна сметка решихме, че се справим и с двете. Напънахме се, станахме в 5 сутринта и се легнахме в 6 на другата сутрин. Снимахме много, особено стъпки в клуба, беше много сценарии, танцори, хореографии и беше много натоварено, обаче въпреки това на другия ден като станеш, чувството е много готино, като знаеш, че си свършило хубава работа. И едно от момичетата, както беше надъхано, беше на около 5 метра ток и по време на кадрите така леко си клъкна крака, обърна нокът и така имаше кръвопролитие. Превързахме, промихме раната с ръке и всичко беше шест. Имам идея да стана манимейкър и да си имам много мои боди шейкър, да се разхождам лекичко по Бродуей, да си пея. Мечтата на всеки може би различна, ама нашата е напред и нагоре и това е. Моята мечта е свързана изцяло с музиката и с групата. Това със заведението е нещо, което се получи в последствие и мисля, че много добре стана. Иначе мечтата ни е за момента, достижимата мечта, поне според нас, е БГ Радио. Наградите на БГ Радио, там нататък вече, каквото Сабия да каже.